епизод правих скокове. Сега, тати, кажи здрасти. Аз ако мога да те фокусирам, ще. И така, този път ще продължим скоковете. Ей, така си го слагам. Както и да е. Не знам да е нещо. Не, вижда се. И така, хора. Сега ще направим един голям скок. О, колко яко! Гледайте, сега изкачване се нака. What the fuck? Fucking goodness! Сега съм потъм скака. Уй, оля. Че ме бои. Гледайте. Не знам да ми виждате дъха, но се вижда. Смисъл, знаете. Не дъха, като духнеш, всъщност. Това майче е дъхът ти. Абе, да знам, вечер е по-студено. Хлабица, гледайте. Това беше един скок. Тук малко офроуд. Как труза! Тати, я кажи малко здрасти. Здрасти. В движение. Да пием да направим малко почивка, че аз от доста велика. Така, хора. Дай да пием Не, още малко. Стана тъмно. Чакай да правя една малка реклама тук. Никой нищо не е видял. Това спия. Тати почти се оправи това. Тръгваме. Дайде, ще снимам на хората едно. А може да отидеш да ме видиш как правя скокове? Не. Дайде, дай ми последен скок. Става ли? Моят е. Да, става ли? Да. Добре. Айде, последен скок. Ако не искаш да ти се вижда лицето за YouTube, си слагай шапка. Хора, сега всичко зависи от нас. Бързо, преди кучето да го... Дай! Така, аз съм Биг Бро, който не чува и не го казах в началото. И това е канал на Койово скокове 2. Що да ги кръща? Мързи ме много да кръща. Да, пък. Не можах да го снимам там някои деца. Тати! Я сега пред камерите признай, че сега тръгваме. Тръгваме, ето, затварям книгата. Добре. Запах и тръгвам. Браво. Даже я прибирам. О, колко пиксели само. За да потвърдя така посочената информация. А какво правим с кенчето ми? Кенчето ще си го изпие, ще го изхвърлям. А що просто да го вземем за вкъщи? Да, ще правя колекция от кенчето. Стой, куче. Хора, който не е разбал мен ме е страх от кучета. И то много от двете ми страни.
Още едно куче. Днеска е деня на кучета. Ама тати не мога сега да пия. Дай малко сега да пия. При нея аз. Дори малко на сила. Идва. Махни го. Моят е. Стой, няма да знаеш. Само ще поддържи. Можеш ли ти да ми Си стопани. довърши? Той къде отиде? Той отиде. Сега ще... Тича колкото може. Сега стъкам с една ръка, що те бавя. Ти ще каеш. Но поздравте за приятелите в училище. Ти ще каеш. Добре, пи моето бавно и пробвай и се наслаждавай на моето просто. И аз ще и пия. Така. Чачи. Тати, засилва се, не мога... Чачи. Ще снимам, искам спускавото. Спокойно бе, лих. Ето имам си 52%. Безсрамник. Не те е срам. Сега. О, ле. Знам. О, виж колко е як този Volkswagen. Така измит. Той нашата кола е яка, като се измия. Не, тати е. Тати, нали? Идвам, тачи. Хора, пак застанах по удобния начин. Важното е, че вие виждате. За мен не се знае. Виждам. Мини Купър як. Тачи, виж яко Мини Купър линко. Ама това е две въти. Вижте ми Джон Купър лък, са много различно. Тати е. Ето тук да снимаме супермаркети, Мини Купър и Volkswagen. И Peugeot. Subaru. Това Subaru Impreza ли е? Го Peugeot, той това са. Това Subaru Impreza ли е това? Ако Impreza ще ме черпиш. Не, ти вече ме почерпиш. Subaru? Кое хора? Кое виждаме Impreza? Не, няма. Добре, слагах си го по-отзад. Сега хора, идва спуска. Ноп. Оттам също не.
До нас също не идва. Да, там е. Просто. Хора, тук малко ще издира. О, то стоеш почти го направиха. Нали, Татя? За бомбата ли си мислиш? Я да видим още е преградено. Дед лоши хора, как могат да взривят нормална уредба? Първо да разглобят с тези кукища. Насамници. Така, натам няма. Насам има в дечината. Не, тя не тръгва, май. Да, идва. Много лошо. Така, хора, аз отивам на спуска.